Там страницата тъй чудна и тайна, светът оживява. Герой сте в моралните войни, с приключения, мистерия и фантазия чиста. Животът ви превръщаме в приказка истинска. Книгата нашепва на нощи безкрайни, история писана само с вашите тайни. Герой във ваша собствена безгранична сага, този подарък, който оживява веднага. Това си ти, с мечтите, които летят. Това си ти, главна роля сред звезди, що блестят. Сърцето гордо бие, думите са ключ, превърнат си в магия. Приключение е тук. Фантазия в Tales for You е родена за човека, уникален за душата, откровена. История за теб, подарък подарен с любов. Ти ще бъдеш герой в свят, нов след нов. Всяка дума пази таинство, всяка фраза светлее. Животът ти преобразен в магични идеи. Смехът и вълнението са твоята искра. Тази книга за теб е край и начална врата.